Да. Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа моето ново Лего Нинджаго. Небесна акула. Ето тук. Това е истинско Лего. Тук мини фигурките. Лойд и Флинтлок. Ето го отгоре. Специалната фигурка е Лойд. Ето го отзад. Тук има една игра. Тук третото острие. И някакво клипче. И ето, тук е вече сетът. Ето, тук са мини фигурките. Първо да започнем от мини фигурките. Така, ето го Лойд от 6-ти сезон. С много готино оръжие. И една шурикена. Тук. И ето му лицето. Така, ето го отзад. И следващият е Флинтлок. Ето го. Това му се сваля и му се вдига. Той е с мустаци. Тук с много готин меч пиратски. И ето го отзад. Така, и да започнем към сета. Ето това първото. Е меча на Кай, е тук е кръпчето на Кай, тук е това горе. Ето го и джета на Лойд, ето го. Тези тук много ме кефят и е това тук. И това. И отпред как изглежда, тези се вдигат. И така, и това е комплектът, небесната кула. Ето тези. Ето тези тук са като крила пак. Ето. Така, това се отваря. Ето тук. Това е стикери, това е стикери, това е стикери, това е стикери. Тук има нещо. Това са пушки. И тук, ето това тук отгоре. Е сега като го дръпна и тези тук съндъци ще се отворят. Ето. И от тях ще излизат. От тях излязаха динамити, ако не сте видяли. Това тук е тези се свалят и така се подпира акулата, но сега трябва да я държа, защото трябва тук. Аз съм на дивана, но се подпря. Опа, пак падна, е тук, е така се подпира. Ето сега те ще... И тук има едни котви. Тези тук и тези тук има кокали и ето тук има риби и тук тази тук мечовете белите и тук е това тук и тези големите пушки тук са накучени и тук има тези прозорци тук не знам защо са ги сложили. И така. И така, приятели, това беше ревюто. Дано да ви е харесало. И чао от мен. До скоро. Стана ли?